За пореден път, хора, искам да ви благодаря за прекрасните подаръци, които получих по време на участията ми в Стара Загора и Бургас. Няма как да не наблегна на няколко от тях. Имаме супер яки плакати, стихотворения за The Clashers, написано ръкописно и печатно. Красоти колкото искаш. Само забележете, тук съм си отделил най-готините подаръци и искам да ви благодаря отново за времето, за думите, които сте ми написали, защото наистина те ме мотивират, те ме надъхват. И е страхотно да седнеш така в офиса, да си разгледаш. Много е мотивиращо. Казвам ви, наистина усмивката ми не слиза от лицето с всяка една дума, която чета на тези подаръци. Така че за пореден път благодаря ви наистина много и ще се видим в следващите срещи, които са за играта 19. Не забравяйте, 10 сме в София в Дамол, на 17 Пловдив Плаза Мол, Бургас е на 24 и 25 е Варна, януари месец става всичко това от 11 часа по моловете. Заповядайте да се видим, ще се радвам да се запозная с всеки един от вас.